Здравейте хора човешки, аз съм MC Farpro и се връщаме с малко Майнкрафт в Lemon Cloud, който е за 1.9.4. Ако някой иска да влезе в него, ето IP play.lemoncloud.org и да почваме. Зарежда. Както гледам, сървъра не лаги. Добре, има антилаг плагин, което е много добре. Онлайн има 452, 51. Голяма работа. Аз много бих искал да видя какво ще е Kit PvP-то. Окей, добре хора, това представлява Kit PvP-то. Китове къде има? Поста тук е! Бати! Ти ми Kit PvP-то. Добре. О, това е респект. Окей. И да почваме сега. Добре. Разбирам намека им. Фантом. О, Кит Фантом. Добре, ще го запомня. Значи това е як Кит. Кит Фантом. Значи може да се телепортваш. Имаш 3 опита за телепорт. Така. Съм се правя видео settings, state off, така. Шанс, така про. Видео settings, 32 чънка, ще ги направя на 16. Full screen up, мапа, така. Chat settings. Махам го. Така. Добре, то му би. И се вземе още един Kit Фантом. Или Witch. Аре, Kit Witch. Sharpness 2. О, Poison. Яко. И се втурваме долу. Ох, като се има предвид колко съм зле.
Според мен най-добрият кит, който трябваше да се избера, е кит... Не този кит. То хак. Добре, вече разбрахме, той е хак. Не, че може да има хакове в тази игра. И така, взем така, взем бутуши, тези панталонки, този наградник, този шлем, такива, шарпнес, пак. И три такива меча. Вземам поизаните. И така. Вземам Phantom Sword и се впускам в битката. Шлема, взимам тези панталони. Protection and breaking. Chest plate, protection. Protection едно. Enderbelly, Phantom Sword. Добре. И поизни и... Of колко съм тъп, бе. Така. И тук така.
Добре, той ако ме терминира. Окей. Разбрах, че се изключих чата, options, chat settings, colors. Хоп. Така. Тя в хъба. И сега в Faction има Survival Kit PvP. И сега малко ще поиграем на Skywars. И мисля това да е за този епизод. Па! Ако изобщо да. Има, бе. Супер Марио! Що ли не се очудвам? Аз смятам, че Супер Марио е една от най-тъпите игри в света. Ако някой не мисли така, просто да сподели смисъл. Защото аз, например, много мразя Супер Марио. Най-тъпата игра в света. О, добре. Тук блокчета, окей. Кирка. Трябва да си оправя контролите, бе! Не ги забравям това да го направя. Чат, къде са контроли? Shift. Защо се изконектнаха? Аз съм най-тъпия човек на света, бе, хора! Ма ви казвам Faction, Creative, Skywars. Rest in peace! Този сервер ми хареса. Мисля да има още епизоди на този сервер. VC Fire Pro. Това име да се чува. Добре, къде има за надолу? Тук няма нищо долу. Трябва да има втори чест. Не може така работа. Ако ще ми пътя. Къде си, бе, Сашка Бас? Къде си, бе? Мислихте, че няма... Какво? Fuck you, man! Fuck you! Това ужасно ме издразни.
команда ли е? Аре стига е! Деви, аре умирай някой бе! Умирайте! Не са да ви учили родителите ви, че трябва да умирате бе! Трябва да умирате бе! Трябва да умирате бе! Добре, един умря вече. Колко останаха още? Трима. Третия се трябва да умре. Да. И сега да видим как ще довърши играта. Според мен е той да знае как се играе. Ей, той е там. Който знаете ще го смаже. И това е моето място Аха, ето откъде ме нападнал този чукундурмазен. Мама му. Ще извинение, че писам. И тук има още един чест. Fuck you! Stone Sword е имало тука. Тук какво има? Войница. Hey, what's up? Аллах Акбар. Какво? Добре, играта свърши. Join game. Тук има 5 от 8 тука. Тук е 6. Аре, тук е. Плаш. Ух, как обичам плаш. Хайде на морето. Стягаме багажа. Хайде на морето. С масло да ви намажа. Какво става, бе? Добре, хора, всички ли го видяха това? Как ме цели тоя? Аз не мога да го оцеля. Ага. Тъпото. Тя малко са прекалили с пугините. Нали, за да не е год на нас. Юпи, колко ми е год. Толкова ми е год, че направо се иска да репорт на сървъра.
Бати тъпото. Добре, хора, вие виждате ли смисъл как? Значи, аз се опитах да стрелям и стрелата се връща при мене. Това не го разбирам. Марио! Пак не то тъп Марио. Добре, те най-явно имат само тия мапове. Какво? Шуба! Мама ти китайска! Не беше хак! Пак ти хака мазан! 2 удара! Значи 2 удара! Забележете, 2 удара и ме уби! Това хак му кажете. Окей, може да не съм толкова добър на Skywars, но мога да разпозная хака от нормалната игра. Ми смутаняка. И така, хора, това беше всичко от този епизод. Надявам се да сте харесали това. Не забравяйте да се абонирате за мене. И напишете долу в коментарите, ако мислите, че това е хак. Напишете го просто. За оня, дето е хакера. И ако гледаш този клип, пич, да ми ядеш кура. Това ще кажа. Да ми ядеш кура. Защото си хак. Защото не можеш да играеш без хак, нали? Защото си малко факано нубче. Защото нубовете не могат да играят. И хора, ще видим когато се видим. Нали така? Ще видим когато се видим. Точно така. Гледам Павел Колев.